Кажи ми честно, Евангелието за теб ли е начин на живот или просто вдъхновение за преработка? Исус за теб ли е учител, когото следваш, или просто автор на цитати, които обичаш да споделяш? Заштото днес чуваме од него едно изречение, което обяснява всичко. Ако ме обичате, ще спазвате моите заповеди. И точка, крај на филозофија. Христос воскресна, наистина воскресна, халелуја. Казвам се отец Кшиштоф, аз сум капуцин. Всяка седмица од петок към собота споделям се с теб една проста мисъл върху неделните четива. Ще ме намериш на адреса yaumhm.podbean.com. Там няколко минути тишина, съсредоточаване, търсейки смисъл на живота. Днес няма да е особено трудно, но ще е много конкретно, защото днешното Евангелие удря право в сърцето, каня те да слушаш. Исус казва: ако ме обичате, ще спазвате моите заповеди. А това означава, да вярваш не е достатъчно. Вярата не винаги означава любов. Защото да обичаш, значи да не хитруваш, да не търсиш заобиколни пътища, да не адаптираш заповедите според себе си, да не реформираш Словото, а да се преобразиш чрез него. А днес какво имаме? Постоянно някой се опитва да актуализира Евангелието, да го направи по-лесно, по-меко, да го пригоди към времето, да размести малко тук-там, да махне нещо, да добави нещо ново. Като режисьор, който прави филм по мотиви от книга. Никой не очаква 100% вярност. Важно е да има атмосфера, вдъхновение, вайб. Но Евангелието, милички мои, не е роман, то не е материал за адаптация. Или го приемаш цялото, или започваш да се съчиняваш своя версия. А тогава това вече не е блага вест. Това е фенфикшн. Имаме също и Светия Дух в днешните четива. Светия Дух, параклетът и учителят на новия свят. Затова Исус днес говори за него, за параклета, не само за да те утешава, а за те научи на всичко. Не защото си глупав, а защото отиваш в нов свят, където има нови правила. Царството небесно не е просто награда след смъртта. То е небето, което започва тук и не действа според нашите правила. Светия Дух ще те научи на всичко. Как да живееш, как да почиваш, как да плачеш, как да се радваш, как да обичаш, как да прощаваш. Защото ще живееш в свят, който не действа като този, който познаваме. И точно за това ти трябва Светия Дух. Не за да ти каже, че си добре, а за да ти покаже как да бъдеш добре или как да бъдеш свят. Исус днес казва едно изречение, което лесно може да ни прелети над главата, ако слушаме прекалено бързо. Мир ви оставям, моя мир ви давам, не както светът дава, аз ви давам. Звучи красиво, нали? Но какво означава всъщност? Ние хората искаме мир, но най-често такъв, който ни оставя на мира. Без караници, без драми, без трудни разговори. Най-добре никой да не иска нищо от нас. Всичко да се нареди само. Но Исус не обещава свещен покой. Той дава своя мир. Мир, който не е липсва на конфликти, а присъствие на Бога. Не значи, че всичко върви гладко, а че ти си в безопасност, защото Той е в теб. Това е мир, който остава дори когато бурята се наднигне.
Мир којто не исчезва когато започнат проблемите, мир којто не може да ти биде отнет од војна, загуба, болка или страх. Мир којто не е бягство, а вкоренјаване. Вкоренјаване в този којто казва: не се страхувајте, аз сум с вас. Светот може да ти даде тишина, но само Исус дава мир на срцето. Неговиот мир идва од царството, не од политички споразумења, не од дипломатички умења, не од психологија на сигурноста. Тој идва од висините и живее в теб. И този мир никој не може да ти го отнеме. Заклучение во всички тези размишлења днес се состои в това, че треба да направиш избор. И така, или обичаш Исус, и тогава неговото учење е твојот пат, или хитруваш, изборот винаги е твој. Но ако обичаш, слушаш и не питаш какво да промениш в неговото евангелие, а питаш какво още мога да променя в себе си, за да живея напълно според това евангелие. Заштото тој не ти даде схема, тој ти даде себе си и обеща дух, којто ще те научи на нов живот. Амин.